А изповеданията? Нива, нива те мама, нива. Ебанато лайно. Та ще му привикат, че. Ебанат полиция, кайл. Айде, защо го привикат? Защо като малко ще го... Ще го пропусна този път. Е, браво, мастър. Той се реваншира, бе. Реваншира, бе, зари. Майка те стева. Атака микс. Сега не е да такува сега педалът. Но виждаш сигурно, че съм най-слаб. Ека, а? На душата, защото на душата. Сигурно съм сра човек с това тренд да вира. Знаеш ли какво прави лук на тренд да вира? Вика и съм сира. О, ама привикам. Ай, това за малко. Айде. За малко. А пък сила, човек, кът левел е това, бе? Имате майка, пуска сила. Кой е? Мастърът ли е? Узура. А. Сега пъка ти, бе. А да види, сварът ни. Ама той е го и нега, бе. Сега ще си мастърът как ги прави. Сега да ги почне, ще умре. Ще умре. Ано. Ей, сва, сва лук, майката ще му еба ти кава. Аж как май досва. Няма, ама. Оно, ми така го привика. Обладаха ма направо. Направо обладаха. Оно. Аре, му отрепите някой. Дали стрепна лично колко живот съм, пускал. Я ще ми изобреш това. Аз всички под вънното. Как го стягаме, човек? Къде към пруу? Ако ме видиш съм на малко, ще ме препукаш, човек, тази стрела. Так ме... Ай, те сва го привикам, ка. Оооо, топ е комбо-лобо. Как го привикам, бе? О, това ба фарля, брат ви човек, шумева майката. Топе, ние кой направи пусти лукте, човек? Кой пусна с какъв лук, дете ги смаза всичките? Топето, ама аз му пусах много лук върху него и не можаха да го убия, човек. Аре? Да, бе. Тук мога ги... Да, няма шех да препукат. Това ще кажа да ги сториме, човек, ако имаше малко повече пауър. Защото мога... Знаеш какво прави въобще на кая лук? На кой? На мога лук. На Кайл? Да. Имаш на Кайл брони и да прави смъртта малко. Какво е тук, бе? Но, нали на вечер играме, бе? О, не. О, на мене ме привика. Направо ме привикаха. Топ, ти не ме привикам. Айде, топето му наебам. Автомната стаечка. Не, бе, виж. Дихвай. Еми чип съм, бе, човек. Дихвай. Фира мастърът. Ей сега, ей сега. Но, не само привикам, брато. Уаааа, висока глука. Епа, майка. Ебан Дариус.
Акне ни шамаре и сей се посере. Махна мечът нека с плеснита, блюз. То без веска ти кай някак нама. Нещо майко страх. Оно сега с братата как зафарне банат педерас. Да. Оно. Ако имаш лут, я си имам лут. Сега ще упокам. Буракай, буракай, буракай. Аре. Бек, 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 бек. Не мастер, гледам, колко е прост. Да, гай! Ай, не так махи са... Какво си ги няма опита? О, е, сега е времето ги направи, че. Давай, топе! Как го гони? Ево, мечешка преградка! Фон. Айдеш милиони, бе! Виж, това е мечтото. Защо сега тя ще изделиш, бе? О, бегай, бегай, че това е много гаден. Еба, Кен е превръщал се в звезда. Къде е някаква мастия, е. Мога да бега... Мога да бега... А, от мене, бе, да еба! Топо, няма лук. Айде се! Айде, бе! О, но! Бана, срач, бе! Знаеш, се позирай, баната мечка! На сраса, бе, не да хвали. Еба, дадо. Дай, бойс. Еба, топе, де миньони. Або, мастера, плаща ли умира, че? Я го фащам, си дам от фазата. Добре, бегайте сега. Помни само е фаза и доста. О, но собак му лучи. Майето ти да едам. Где бува, човек? Каре! Пусти пау, пусти от тебе да си ева. Те умря побържи от Осама Бен Ладен, бе, човек. Само мастерът, човек. Ех, те е, бува. Он, как не е шефане, бе, човек? А, сега ще направи пента. Оооо. Атака. Хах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 ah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 
Е, бейте, бейте, идат. Као бърнахме, къде ще го занеси на 27 за тяме. О, но... Е, давай да той кулите, една кула за нас. Благодаря. Ама все още мога да изведеме курът. О, но идат! Айде! Уте, уте, уте! Кога не се бягат, те ще му отрепят. Аре? Е, я ще да ще кажеш пора. Добре. Айде, и мене ме загасиват. Е, що не кажа за топа? Кай ги те работи, ка? А, топа кам, че е топа, той е мъртъв. О, виж как ни прави наш маста. Айде! Айде, изравниха положението. Ня, ти си много по-силен. И така, втори. А, аз въобще няма да атакувам. Браво. Добре. Няма удар. Но... Там... Направим адерма на антиоги. Са педерас. Я ще играм друг път са герой. Как? Вик връща ме да играме са герой. О, но... Ще взяя... Пускай! Пускай! Колко ти още много кръв. Айто сега ще ги направи Гвеся. Защо ка им влиза направо със сул? Мастър един от вие ли? Я съм направил 2 кило, човек, това е постижение. Какво е имал? То бе, тирам ще стига. О, ноу! Това е по-лаги. О, но свана смазан бе, човек. Нормално, тото топа е раз, то най-смешно. То нашия мастър сега ще ги оправи. Мастър е юсли се спеши. Сега ще виждва. Вие, бай. Той ще да направи 6 кила. Окей, идем, човек. О, ноу! А, стоп! А, я, прави един кил, я, един кил не можам да спаря, ма! Още не сме за родили кино, какво е? Аре, мастър! Оно за 16 минути ни я баха майката. Мастер му се претози. Оно как го ми размятат, къде как курва.
Бегай, бегай, топе, бегай. Те са под хуя в момента. Ще ядеме хуя, ако сме там. Сава как бега, са топка на прешка, бе, човек. Как се дръпна? Браво, мите, браво. Айде, паднахме момчета. Ако за 17 секунди не мога да стигна до базата. За 5, 4, 3, 2, 1, айде, топето е жив. Браво, бе, точно време, айде. Топе, направо скачи, направо скачи. Що, ако си му кошките, бе? Ай. Това е разкрай. Браво, топе. А, тубай си ти, енче. Не, сега ще ме откивам, то... Ей, уиш. Ма как мръжи. О, много бързо бие. Не знаеш ли, аз които ще хвилваш. Я си имам. Я нямам нещо. Айде, със шокът е на малко, сега ще е в курът. Ама му бега, бе! Ама му бега, му бега, бе! Дай да го шива, бе! Знам ли? Йок се путал от путът, я нямам луд. Имаш, къде няма? Нямаше. Нямаше, бе! Седне кой до... Седне кой до... Ай, момчета, за мен беше чест! А ще играй нещо? Казваме пет, ама... Ай, това беше всички, които тази. Тя я по имам! Е, това да заметна ми имам към лъкът.